Така, за всички, аз съм Миро, това е един блок. И тук при нас е Стефан, дечката. Майка. Ау. Къде? След половин час си идва май. Добре, хай. Не. Еми, ти не. Хай. Така, сега този клип, кой ще правим, Стефане? Бъзи си по телефона. О, много яко. Много яко е това. Това е номерата. Сега, какъв е номерът? 089 Global Star Telenor. Чекай. 23 17 брат. 566. Така. It's time. Това съм те. Сладинко стане. Ден колко интересно. Къде са женати? Абе, продаваш някакви златни пръстени. Какво е, вече се гледах някаква обява. Да. Ама, истински ли са? Истински са, да. Лъжиш ма. Не бе, истински са 45 лева е грама. Аз бачкам да ложна кишта и те ги продавам там и съм ги послане така по интернет, ако иска някой. Ами, от Бургас се обаждам и Тя аз. Бургас ли си? Не, в смисъл, не съм от Бургас, ама сега съм от Бургас. Ми хубаво, но аз не иска пък почувам. Ще ти звънна утре, брат. Утре съм на работа. Ще звънна. Окей, чао. Ай. Ай. Този брат не ми се ебаше с него. Добре, тъй са, преминаваме към следващата обява. Ма ти ще говориш. Аз ще говоря, окей. За кой ще е? Оригинален Чакай, аз искам да говоря за нещо по-така. Чакай, продавам лаптоп HP. Да, Не. се пизда. а, Те какъв вирус, колко троянски коня има и толкова. Аре, ти съм отворил той, че трябва да си ходят. Чакай сега, чакай. Ай, кой де? Магически чаши! Магически Какви чаши, брат! Кажи, ало, наистина ли те са магически чаши? Добре, ай са. Много магия. Звъни. Как да звъня като не знам? 089. Глобостател. 622 6, 2, 2, 33 3, 3, 53. 5, 3. Ала. Добре. Да, те ли? Да. 089. Те. 3, 2, 3, 3. Да. Очень да. Знай. Те дали продават магия. Чашки. Това е моят телефон. Добър ден. Обаждам се за обявата за магически чаши. Да, слушам. Какво е магическо на тези чаши? Смисъл като са, нали, горещата вода и от черни стават бели. Аха. След това като си изям пак стават черни. Тези чаши, има ли различни картинки на тях? В смисъл, моля да си... Може да сложим твоя снимка, примерно. Не, аз не ща моя снимка, искам снимка на Хитлер. Няма проблеми. Смисъл, прекачи ми там към имейла снимката, която искаш и ще сложим. От кой град сте ви, между, защото не... От София. От София. Аз съм от Поликраище. Добре. Вие ли ще ми доставите смисъл нещо, трябва да пътя там го в стяло? С куриер ще изпратя. Добре, значи искам, ако може, нали смисъл, и ви продавате ли различни размери, защото аз съм... Смисъл, по-големи, по-малък чашите, като за бира, като за кафе. Като забира. Като за бира. Да. Вие фен ли сте на Хитлер? Не. Защо? Защо трябва да съм? Не да знам, защото е як. Люба ли кефе? В смисъл, как е зализан? Добре, значи първо ще искам една на Хитлер и... Да бутиш ма. Добре, и една на Мечо Пух. Нали е възможно на Мечо Пух? Има слота. Добре. Ще извънна утре. Смисъл ти ми прекачи снимките, които искаш и ще ги прекачи. Добре, ай, батле, чао. Добре, чао. Обичам те. Ти от ли си, бе? Ай, чао.
Ай, честно. Надявам се да ви хареса това кратко видео. Внимай бе! Надявам се да ви хареса това кратко видео. Добре. Не! Ой, Стефан. Кажи ни за хората. Ако падна, ще се ударя ли у ръба? Не, кажи ни за хората. За хората нещо казвам. Добре, чао. Ай.